тях. Снима нещо се е случило? Не, напротив, само че... Станало ли е нещо? Не знам какво да правя. За един чакрик цялата земя засвеща. Принцесо! Принцесо! Аз все това правя, бре, момиче. Добро утро, уважаема госпожа, добро утро! Драго ви е да се видим, драго ви е! Дал Бог добро, господине! Че в селото, а я и държех слово. Ваша милост е оратор, значи. Не, госпожа. Зад един човек и дете други, но това е дебелащина. Дядо Слънчо! Никола! Дядо Слънчо, добре дошъл! Добре заварих, Никола! Това не сме се виждали! Можем си да почерпим, дядо Слънчо. Нищо няма да носи. Чух, че си обиждал малкият внук. Сега ще ти разкажа за неговите приключения. А така ли? Не усещаш ли нещо? Да, подушно нещо. Миризма, много приятна миризма. Мук, виж там, една къщичка, виж. Някои казват, че котките имат слагост към крилатите същества. Затова аз няма да ида. Ти върви. И всички знаят, че готвя само за котки и кучета. Но, я ми кажа, кое котенце от тук ти харесва най-много? Кое? Здравейте, казвам се Цвете Лазарова и съм ръководител на театрално студио Смехурко Банкя. Бихте ли ни сказали малко повече за вашата театрална трупа? Трупата ни съществува вече от 34 години. Всяка година правим по 8 спектакла. В репертуара има над 120 театрални представления. Участваме в много фестивали международни в България и в чужбина. Може би имаме над 200 награди от такива фестивали. Само за миналата година имаме 70. И това е една от най-добрите детски театрални школи в България. С какво ще участвате на фестивал Муза тази година?
ще участвам с 3 от групите, в различни възрастови групи са. Спящата красавица при малките 5-6 клас, службогонци при 8-9 и горен курс, които са вече по-големи 10-11-12 клас, веселите Уиндзорки на Шекспир. Благодаря ви много. И аз благодаря. Степане! Не е ли в пътовницата? Съвсем не. А при шивача ходи? Ходи? Какво ще ти се, братко, какво правиш? Спокойно. Така че, госпожо, те решавате ли се да дадете щастие на този смъртен? Аз никак не смея да мисля, че бих могла да създам щастие, а впрочем съгласна. Естествено, така трябваше отдавна. Дайте си ръцете! Хайде! Бог да ви благослови! Съгласен съм и одобрявам вашия съюз. Бракът! Това е една такава работа! Thank you.